това видео ще ви обясня как да започнете бранд за дрехи с 100 лева. Първо ще ви съветвам, че не препоръчам да го правите, но ще ви кажа после в видеото. Лично го препоръчам за хора, които наистина нямат пари или просто искат да пробват бизнеса. Това е съдържанието. Първото нещо, за което ще говоря, ще е монстрите. И за монстри, първото нещо, което ще говоря е печат при поискване. Ако ще използвате печат при поискване, така наречения Print on Demand, може да ги намерите навсякъде във вашия град. Но не ви препоръчам като цяло печат при поискване, защото първо, профит марджина е много нисък. Ако ви правят тениската за 30 лева и я продавате на 50 лева, няма да ви я купят, защото качеството няма да е добро на тениската и също сте нов бранд. Просто няма да станат нещата. Относно качеството на тениската, няма да е добро. Давате 30 лева за тениска, продавате я на 50 и клиентите ви няма да са доволни. И също така няма да използвате печат при поискане в дългосрочен план. Също и зависи какъв бранд сте, но никъде уличните брандове не използват печат при поискане Print on Demand. Не ви препоръчам да използвате печат при поискане, но ще кажа, че това е най-евтината опция, която може да използвате. Второто нещо, което може да използвате е да си намерите производител. Но ще ви струва много по-скъпо. Нека кажем, че работите с производител от Пакистан. Тениската ви ще струва от 30 до 50 лева и доставката между 20 и 30 лева. Нека кажем, че поръчвате две тениски, обща цена от 60 лева. За доставката ще ви се изисква да платите 30 лева. Но вече сте ударили лимита си 100 лева. Дори и да си използвате всичките пари, тук моето мнение е, че това е по-добрата опция, защото качеството на тениските ще е добро. А и без това в дългосрочен план трябва да работите с производител. Така че защо не започнете от начало? Второто нещо, за което ще говоря, ще е уебсайтът. За уебсайт най-евтината опция е да използвате Shopify. Shopify също има безплатен план и след това първия месец плащате по $1. И третото нещо е социалните мрежи. Двете приложения, които препоръчам да използвате са TikTok и Instagram. Единственият проблем ще е, че няма да можете да пускате реклами, защото минималният бюджет за TikTok е 20 лева на ден, а за Instagram е 10 лева на ден. И последното нещо, за което ще трябва да използвате парите е консумативи. Това е може би единственото нещо, което трябва да купите задължително. Ако сте използвали вече всички пари, бих ви препоръчал да искате от някой приятел 30 лева, за да може да закупите опаковки за дрехите ви. И всички останали неща като дизайни, вебсайт дизайн, маркетинг, ще трябва да се научите да можете да използвате Photoshop. Също и да не съм сигурен дали можете да видите от видеото, че да започнете бранд с дрехи с 100 лева е почти невъзможно. Трябва да разберете, че ако нямате пари, трябва да ги замените с време. Пример, не можете да дадете пари за платени реклами, защото имате бюджет, който ви лимитира и ще трябва да се справите по трудния начин. Ако нямате пари, просто отидете да работите 9 to 5 за един месец и ще им направите 1000 лева поне или минимално заплата. Всеки иска да почне с 100 лева или 0 и да направи 100 000. Но не работят така нещата. Ако искате да направите пари, трябва да похарчите пари. Да кажем, че има двама човека. Първият човек почва с 100 лева, втория почва с 1000 лева. Човека, който инвестира 100 лева, ще му отнеме 6 месеца да започне бранд за дрехи. А човека с 1000 лева ще му отнеме 2 месеца. Всичко, което се случва бързо, е добро. Така че бих работил един месец и да започна с 1000 лева. Това е края на видеото. Благодаря ви, че гледахте.